С политика продължаваме в Събуди се в петък вечер на 26-я ден от протестите на майките на деца с увреждания. Вицепремиерът Валери Симеонов подаде оставка, а отзвукът не закъсня. Да си припомним. Повиках ви, за да обявя пред вас моето лично решение да подам оставка в качеството си на вицепремиер на Република България. Не мога да си позволя да тежа на това управление като воденичен камък, създавайки условия, предпоставки за обществени настроения, протести и атаки не само от опозицията, а и от извънпарламентарни партии, групи и цели групи на обществото. На въпроса дали ми е казал Борисов, от сега ви казвам, че няма такова нещо. Решението съм го взял още днес след обяд, след като съм се консултирал с моята група, парламентарна група, с моите партньори, съответно, основно с господин Каракачанов, и ето сега излагам своето решение. Борбата продължава. Основанието за радост у моите опоненти е преждевременно. Аз очаквам от членовете на коалиционния съвет, Борисов, Цветанов, Каракачанов, а и самия Симеонов, да ми кажат, абе, Воля не беше прав, извинявай, че не те послушахме. Преди един месец, след огромната гавра, която Симеонов направи с майките. Цивилизованият начин е подаване на оставка. Защо е нужно да има вицепремиер без портфел? Може би сите думи на неговия колега в парламента вече са провокирали това негово решение. Това е повече от очевидно. Не е имало такова настояние, тъй като съдът на Симеонов ми се обади вчера около 2 часа, за да ми информира какво е решил. След което двамата отидохме при премиера и го информирахме за това негово решение. Решението си е негово. И той излезе с аргумента, че след като аз предишния път редно да ме информира какво е решил после да направи. Вие много добре чухте, че господин Симеонов каза, че се оттегля в лично качество, а не като партия от коалиция. И развитието от вчера вечерта е, че председателят на парламентарната група на Обединените патриоти и лидер на Атака Волен Сидеров поиска оставката и на вицепремиера Красимир Каракачанов. Какви аргументи стоят за това искане, ще научим от самия Волен Сидеров малко по-късно в Събуди се. Но всички нюанси от изминалата седмица и въпросителните, които излизат на дневен ред от последния развой на събитията, ще коментираме сега с социолога Евелина Славкова, политолога Първан Симеонов и журналиста Слави Ангелов. Здравейте, добро утро и добре дошли. Добре, Зварене. И така, защо подаде оставка Валери Симеонов? Всички се питаме защо сега, защо чак на 26-я ден от протестите не устоя на натиска от майките или не устоя на политическия натиск? Може да бъркам, обаче ми изглежда, че всичко, което се случва в страната в последните няколко седмици, има един основен печеливш, това е ДПС. Не казвам, че ДПС организира всичко, което се случва, но казвам, че изцяло влизат нещата в техния план. Те много отдавна натискат Борисов да се случват точно такива неща. Да си ходят патриоти, главно Валери Симеонов, който е основен противник на ДПС и основен критик на руската политика, доколкото мога да видя. И да се увеличава зависимостта на ГЕРБ от ДПС. ДПС си го и казват. Те непрекъснато предлагат програмно, експертно, с широка подкрепа, т.е. нов формат в рамките на този парламент или не в рамките на този парламент, няма голямо значение, но нов формат, в който някакси ГЕРБ е по-зависим от тях. Струва ми се, че всичко, което се случва в последните няколко седмици, работи по-скоро за този план. Може и да греша, но някак си така изглежда. В момента всичко е в сферата на хипотезата, но да очакваме ли дъжд от оставки, оставка на Валери Симеонов, последвана от тази на Красимир Каракачанов и разместване на пластовете, може би в рамките на този парламент или пък не, госпожо Славкова? Това, което сме забелязвали като стил на Борисов по отношение на искането на оставки, е, че основно искането на оставки минава през някаква ситуация. Примерно някой министър не се справи, поради тази причина ще му се иска оставката. Някакъв скандал трябва да гръмне, за да може да му се иска. Съответно, смятам, че към настоящия момент, след оставката на Валери Симеонов, ще се опитат максимално управляващите да използват като сваляне на напрежение.
решението, да видя докъде ще стигне това. И ако е необходимо, самият Борисов всъщност го каза в едно от интервютата си тази седмица, че всъщност е възможно да има още рокади. Така че е малко трудно да прогнозираме кога точно ще се случи, но определено ще има размествания. Господин Ангелов, това е бушон, който предпазва правителството или как тълкувате тази хвърлена оставка? Първо, аз не мисля, че господин Симеонов си подаде оставката заради протестите на майките. Майките можеха да си протестират още месеци, той да не си подаде оставката. Той си подаде оставката заради поредната изцепка на депутат от тяхната Петър група. Петров. Да. Това, което каза той в петък. И в крайна сметка той си отиде заради тази маргиналност, която те въобще и дойдоха. От една маргинална телевизия в Бургас. Всичко свързано с тях е такова през цялото време. Може да си представите депутат български през 2018 година, когато вече след много усилия и много силен натиск отвън, ние сме затворили тези 150 отвратителни дома за изоставени деца в цялата страна. Той да казва, че всички тези деца с увреждания трябва да бъдат там. Да обяснява как те всъщност били много нормални, едва ли не могат да ходят на Олимпиада. И така нататък. Този човек въобще няма място в парламента за мен. Така че причината беше това, дори можем да кажем до някъде, причината беше и протеста с горивата и цялото това напрежение, което се случи, а не протеста на майките. След малко ще говорим за протестите, но вчера попаднах на един коментар на господин Симеонов. Той звучи така: в България оставките не са развръзка, а завръзка. Какво да очакваме? Заплитане на възела или... Ами казах го, защото виждаме в последните месеци как се приемат оставки. С 300 зора, дебати, късания, ризата и така нататък. Аз случайно не очаквам такова нещо. Вярвам, че оставката естествено ще мине. Въпросът е какво следва. Какво следва? Първо, какъв човек ще сложат там? Ако отново застане човек, който е доста критичен към Истока и критичен към ДПС, значи промяна няма. Ако обаче застане човек, който е по-мег в това направление, значи промяна има. Възможно ли е да имаме технократ? Възможно е, защото ще се опитат да направят така, че да дразнят най-малко. Защото, само си представете, при този кадрови ресурс на НФСБ и на другите, за който господин Ангелов току-що каза, представете си какви дебати могат да предстоят. Възможно е дори да няма вицепремиер, както намеква и Волен Сидоров. Може би пък това ще потуши напрежението, или? Не мисля, че напрежението ще се потуши. Ако Валери Симеонов е вицепремиер, той все пак е контролиран до някъде от Борисов. Сега си представете Валери Симеонов в парламент. Представете си го заедно с Волен Сидоров на банките. Това беше следващия ми въпрос. Това предстои да гледаме. Тоест, аз не очаквам нещо особено хубаво тук за патриотите в тази ситуация, ако не измислят нещо ново или някакси не успеят да задържат приказките си повече от няколко дни. Ще мелят ли в една мелница Валери Симеонов и Волен Сидоров? Ще бъде много трудно и ще бъдем свидетели на много интересни сценарии в парламента. Пак ще има скандали? Ще има определено скандали, но смятам, че по един и друг начин Обединени патриоти си дават, това мисля, че сме го коментирали множество пъти, че Обединени патриоти си дават сметка, че ако развалят тази конструкция, ако правителството подаде оставка, този шанс, който те имат и тази възможност, която те имат да участват в управлението, просто няма да имат на следващите избори. И смятам, че те много добре си калкулират това. Въпреки целият експресивен език, който виждам от Валери Симеонов, Волен Сидоров, виждам всъщност, че Красимир Каракачанов е много мек в изказванията си и рядко се изказва. Но всъщност това, което Обединени патриоти трябва да държат в главата си, че тази конфигурация няма да се случи по този начин. Трябва да се сещат за реформаторския блок в голяма степен. Да подадем топката и към господин Ангелов. Ще остане ли според вас малката коалиция заедно и в риск ли е голямата коалиция? Аз мисля, че в лошия смисъл на израза, защото ще продължи предвид на капацитета на тези хора, но желанието за власт ще наделее, така че голяма промяна аз лично не очаквам. Може би...